Здравейте, аз съм Pepsi Hex. Днес играя в Incraft и сервера Incraft и днес отварят Skyblock и чакаме да стане точно 8 часа, за да го отворят. Аз не знам още какви са правилата на тази игра, ще трябва да ги прочета. Така, още малко остава и влизаме. Както виждате, целият сервер се изпразни тук в лобито и всички са в очакване. Ето. Така. Добре, вече сме тук. What? Нека... Добре. Добре са го направили. Прекрасно. Skyblock много яко. Така. Тук нищо няма да взимам, няма смисъл просто. Сега да видим. Тук всички... Ето го единия админ. 21 човека сме и това изобщо не е малко хора. Сега чакаме, не знам аз какво чакаме. Така, сега да видим какво чакаме. Така. Така, сега сме добре. Всъщност тук е много яко. Така, взимам бронята. И леда. Друго лавата може да ми трябва за нещо така. Сега сложим броня. Така. Така съм. Има нещо надолу. Съмнително, дали не падна. Добре, поне един меч да им бяха дали, нямаше да бъде зле. Но така си преценили. Долу. Че мръсна така. Don't fall, нещо там. Така. Сега видим. Трябваше да събра... не. Пълна тъпня. Така, да сега да влизаме. Така. Challenge. Така, go to world spam. Така. Да, не всъщност. Така. Сега нямам нищо. Да. Надявам се, докато ти играте да ми досажда, защото при мен нощи да се чува така. Сега да видим какво се прави тук. Един крафтинг тейбъл, ако можеше да има, ще бъде перфектно, няма. Сега да видим, може да играете в тим. С кой да влеза в тим, няма с кой. Сам съм и като играя с други, ще снимам също клипове и ще качвам. Така са. Да направим един крафтинг тейбъл, ако... What? Аха. Така. Да напишем пак и да видим какво ще стане. Така. List labs, така challenges. Смотри, топ 10 funds. Сега да видим нещо друго тук. Така отиваме при Сългот. Така, че сега ограничиста. Така не може. Добре, тук има крипъри. Девет тъпя.
чест. Пак. Давай! Така. Тръгваме на някъде си. И аз си нямам представа на къде. Така, тук някой ще прави, може би, път. Така, това ми е първо да Skyblock и ще да правя клип на него и да му направя леко ревю. Всички сме си стресни точно тук и вече 5 минути играем. Браво! Направо перфект. Направо съм про. Че сега видим тук. И лив, напускаш тим, губиш това, което имаш. Така. И open, отваря тикет за админ при нужда от help. Така, значи, не изпишем из go to your one, challenges, elite. Така, буйлър. Не. Това, добре, това. Това не може, това не може. Още това просто. Така, сега да видим. So good, тонката. Data, Cortex. Отиваме при Cortex. Така, видим са тук. Welcome на трапници. Така. Пропишем ки на Cortex. Пошли. Нет. Така, там има крипър. Това просто е пълна тапня. Така сега видим да е тук. Да го вцепим, вече може. Направи си твой. Добре. Да завърнах пак тук. Не чак съм. Той пак какво прави. Така сега да си махнем. Така, добре. Така. Правим сам. Защо ме запитва? Добре, защо така? Black Diamond. Добре. Какво? Пак ли ти? Кравунячко мръсна. Прави та крава, бе, шуми. Махай се, бе, краво. Пълна значите. За колко си набрате диаманти и диня. Шо може да ми е диня? Тъпата глава, шо си ми. За скраб. Краво, вземи табелата. Нахална крава. Долу. Умираш.
Дали имах само една